Counting double digit thousands. Здравейте от мен, Spinning Santa. Тази година съм решил да подаря два комплекта. Единия за Light Ribolov, другия за Штука. Ето какви са правилата. Абонирате се и автоматично се включвате за томбулата за играта. Ако вече сте се абонирал, добавяте, пишете коментар отдолу под видеото, само в YouTube. Важат в YouTube, в Facebook не важи. Пишете отдолу коментар под видеото, примерно какво искате да видите следващия път, какво ви се гледа или нещо от сорта. Въпросът е да има коментар, за да фигурира името ви. Тоест важи за нови абонати и за такива, които са коментирали. Ето сега какво може да спечелите. Тръгваме с лайт комплектчето. Воберче, Пезони Мишел, седенични куки, почти не съм го ползвал от моя личен арсенал, и Моска. Номер 2, поне така мисля, че беше. Не, излъгах. Номер 1, Моска, вече трудно се намират, доста запазена и нея почти не съм я ползвал. И като за трето, Фишче, Black Minnow, цвят Black. Прозрачен, перфектен за бистра вода, както и сега за зима. Супер примамчица. Така. И какво? Ето и нещо и за щукарите. Така, тръгваме с блесна Пезони Мишел. Четворка, перфектен цвят за щука. Даже си има ученце, разбира се, червен цвят, за да агресира. Така. Следващото CD95 Lurefence, уникален воблер с неутрална плаваемост. Както виждате, вътре се пълни с вода и става с плътността на водата и застои много естествено във водата и самите му движения са естествени, понеже е пълен с вода. Има 3 тройки. Зашиели се щука, гаранция там е. Няма как да изтървете, така. И не на последно място, разбира се. Ето го и фишчето. Страхотен цвят. Много добър, пак за щука, 12 см, мисля, че е идеален. Може и да е сръфан малко, такъв имам в момента. Комплектите са два, т.е. ще има двама победители, всеки победител ще има 3 примамки. И това е успех на всички участници и весели празници. Победителят ще бъде изтеглен преди Коледа и след това ще получи подаръка си, ще се разберем с него на лични. Чао за сега! Успех!